Даниел Боримиров е приел предложението на собственика на Левски Спас Русев да остане начело на школата, като целта му е Академията на Левски да стане най-добрата в България. За целта Боримиров е поискал да бъдат направени много промени в инфраструктурата на Герена, за да може децата на клуба да получат всички условия за развитие. Моето бъдеще е свързано с Левски. Да, аз оставам като директор на школата. Така имах доста разговори благодарение на треньорите в школата и на отделни хора, които така ми вярват и ме подкрепиха и ме убедиха, че трябва да остана в школата. Ако не собствениците не променят това нещо, че трябва да инвестират в изграждането на терени и обучението на треньори, значи само се залъгваме и ще ни бият всеки държави. Бившият спортен директор коментира и шансовете на първи отбор да спечели купата на България. Левски, след като си е поставил за цел и иска да спечели купата, значи ти трябва да победиш всеки един играч. И мисля, че е по-добре на фаза полуфинал да играеш два мача, отколкото да стигнеш до финала един мач. Защото когато направиш грешка, на полуфинал може в реванша да я поправиш. На финала, като направиш грешка, нямаш възможност кога да я поправиш. Какво ще каза Даниел Боримиров за Левски, очаквайте тази вечер в предаването Спорт в обектива в 20 часа и 30 минути.